Матей Шимич, Серкан с пространство по левия фланг, Серкан Юсейн. Подкрепа и от Александър Георгиев. Вече Серкан Юсейн обаче има други възгледи как да продължи нападението. Хубавата паса към Миланович. Сураков може да завършва. Насочи топката Сураков към Патрик Лан, който изравнява резултата. В 53-та минута в основата на това попадение Серкан Юсейн. Хубав поглед от Серкан Юсейн, който насочи подаване. Ентра, където е момчето Седанов, то намина Серкан Юсейн. Това изглежда опасно, възможност за Крумоград 2-0. Атака като по учебник за домакините и Патрик Лан прави резултата още по-сериозен в полза на домакините. Александър Колев застава много сериозно в средата на терена. Патрик Лан с възможност 1-0 за Крумоград. Александър Колев бе архитекта на тази атака. Патрик Лан завършва по най-добрия начин. Минутата е 20-та. Червено се справя, но топката е загубена. Александър Колев с подаване към Патрик Лан. И топката е в мрежата. Крумоград повежда в резултата. В третата минута шок на националния стадион Васил Левски. Или не чак толкова. Играчите на Станислав Кенчев успяват да стигнат до победение чрез Патрик Лан, след като се разписа и във вратата на Лан. Продължена топка от Алекс Колев. Патрик Лан се измъква и е очи в очи с Гоставо Босато. Патрик Лан стреля, топката попада в мрежата. Резултатът е изравнен. Втори гол за бразилеца. Към момента Крумоград намира силите, за да се върне в двубоя. Дали обаче този гол ще... Сега обаче именно Патрик Лан успява да владее това подаване. Върна поръд за топката, удар към вратата и 1-0 за Крумоград, като от нищото дойде това попадение. Страхотен удар на Рейнан. А сега възможност за гостите. Патрик Лан с лоста. Следващо подаване зад гърба на защитата. Патрик Лан ще стигне пръв до топката или Гоставо Босато. Вратаря го прави. След като Димитър Илиев има в този двубой остава на резервната скамейка. Лан се измъква от дясно. Подаване на Патрик Лан. Патрик Лан срещу Тодор Павлов. Добре намира Александър Колев на меса от стража на Локомотив Пловдив. След това претенции за Дуспа. Продължава на Патрик. Патрик Лан видя включили се днес. Много трудна ситуация с левия крак. Петър Андреев можеше да вкара своя втори гол от двубоя. Късмета обаче на страната на Янко Георгиев. Ущърп на смърфовете. Сега няма как да има засада. Патрик Лан отново се измъква зад гърба на защита на Локомотив Пловдив. Лан намеса от Мартин Паскале в сетния миг. Тук е много... Да, Юсейн. Патрик срещу него, Лидия Вердон. Патрик Лан успява да намери Лучо Цветанов. Той се обе. Едната зона отново. Подобна балонна топка. Галчев ще бъде притиснат тук. Патрик Лан губи топката и тук Ивайло Ненков подсъжда нарушение. А това почти. Тя да предизвика намесата. На Ханчич може би още една намеса, ще се наложи на Ханчич да прави сега. Точно така. Трудна ситуация за младия играч Патрик Лан. Това действие на бразилеца увадя. Без да рискува пращата в предни позиции. Патрик Лан успя все пак да увадее. Добре сме сменя фронта на те, обаче след игра с ръка и бе отделен. След това Чернов не успя да победи. Сега възможно за попадение за Крумоград. Патрик Лан. Във владение на Крумоград. Патрик Лан добре с тяло успя първоначално да елиминира Мартин Ачков. След това успя да го стори отново. Има зад гърба си Бруно Франко, пред себе си има Гонсало Картос. Патрик Лан за Александър Колев. Може ли да завърши? Нямаше съотборник, който да играе с нея. Едно от последните действия на Патрик Лан, който все пак успява да... Аплодисменти не само за хората погрижени са за терена, но и за тези, които са на трибуните. Сега обаче Александър Колев ще стреля. На подаването обаче. Павиан Иванов и Данил Миланович се справиха. Добра техника и добро първо докосване от Патрик Лан. Веднага подкрепа от Александър Колев. За него нарушение на Хорхе Сигуров.
грешка от Ерденис Горища, който опитвайки да върне топката към него съотборник е пратен прекан Диего Рапосо. Патрик Лан може да завърши, Патрик Лан и го прави. Срещна солидна трудност. Добра работа на Патрик Лан. Търси пас към Александър Колев. Колев. Топка има възможност за изстрел към... Трудно може да се очаква да Крумоград да вземе нещо от тези срещи, който от своята кариера играл за доста отвори. Спортен Черноморец, Бургас, Поморие, не е прошение според Железо. Патрик Лан решава да действа сам, премина покрай Павло Гарсия. Рана Божидар Кацаров, отмет топка Кацаров, те останат в пределите на игрището. Пас от Кацаров покланя към Патрик Лан. Той срещу Елитон. Патрик Лан търси позиция, от която може да завърши и го прави по... Мартин Михайлов и примерно Шех Диаманка, за който стана дума, влизат в игра. Но затова след малко, тъй като Патрик Лан сега добре напредва отляво, вече е в наказателното поле. Отворената на... Педриньо е неуспешен, Геослав Велев пресече. Патрик Лан. Кацаров. Помогне в изнасянето на топката. Справиха се домакините. Тонък. Калян Пехиванов да прати топката в предни позиции. Достигна Лан до тази топка. Търси свой съборец, който комбинира, намира Диаго Рапосо.